През май 2008 година Брендан Суансън пътува към дома си за пролетната ваканция, когато катастрофира леко и се обажда на родителите си за помощ. Тогава той просто изчезва безследно. Учебните занятия в университета в Минесота приключват на 13 май 2008 година. Брендан остава в кампуса за вечерта, за да празнува с приятели. Свидетели го забелязват на два различни купона да пие алкохол, но приятелите му твърдят, че не е бил пиян. Той напуска кампуса и тръгва с колата си към вкъщи, като го очаква сравнително краткия път от 48 км. Малко преди 2 часа сутринта той се обажда на родителите си и им казва, че е излязъл от пътя и е заседнал в канавка. Невредим е, но ги моли да дойдат, за да го вземат. Анет и Брайан Суансън се качват в пикапа си и тръгват към него, като през цялото време са на телефона и получават напътствие от сина си, къде точно се намира. Брендан е в колата си и се опитва да даде сигнал, като премигва с фаровете, но родителите му така и не го забелязват. Накрая Брендан се отказва да чака и казва на родителите си, че излиза от колата и тръгва към някакви светлини, които според него са от близкия град Линд. Той казва на баща си да се насочи към паркинга на местен бар и да го чака там. Брайан тръгва натам, като продължава да разговаря с сина си през цялото време. Малко след 2:30 сутринта, след 47 минути разговор по телефона, Брендан внезапно изкрещява «По дяволите!» и повече не казва нищо. Родителите му прекъсват връзката и многократно се опитват да му се обадят отново. Повече никой не вижда или чува Брендан. В 6:30 родителите на Брендан отиват в полицията и го обявяват за изчезнал. Първоначално им казват, че не е необичайно младежи като него да липсват цяла нощ в последния ден от учебната година. Анет си спомня един от полицаите да казва, че Брендан има своето право да бъде изчезнал. По-късно същата сутрин полицията на Линд започва издирване, но не открива нито следа от Брендан в града или околностите. Изпращат молба за помощ до шерифа на окръг Лион, Джоел Дал. Той получава разпечатка с телефонните разговори на Брендан и вижда, че младежът се е обадил някъде близо до Тонтън от магистрала 68. Когато претърсват този регион, полицаите откриват колата на Брендан в канавка край черен път на 1,5 км северно от магистралата. Джак Визецки, шерифът на окръг Линкълн, в който попада този район, се включва в разследването. Той казва пред медиите, че колата попаднала на ръб страни от пътя и по нея няма видими поражения, но предните гуми са останали във въздуха. Нищо друго не е открито около колата, а поради това, че всичко наоколо е в трева и камъни, няма видими следи и не може да се каже в коя посока е тръгнал Брендан. Обаждането от телефона му е минало през клетъчна кула на кръстовище край Минеота, друг град край магистралата. На 15 май е установено, че обаждането е направено в радиус от 8 км от тази кула. Издирването на Брендан се фокусира върху този район. Шериф Дал забелязва, че оттам може да се види червена светлина върху един силос за зърно в Тантън. Според него е възможно Брендан да е видял тази светлина и да е помислил, че Линд е много близо. В претърсването на района се включват също самолети и кучета. Екип хрътки откриват миризмата на Брендан и я проследяват на 4,8 км през полета и пътеки до изоставена ферма. След това край една река и стигат до място, където следата навлиза в поток. Баща му си спомня, че по телефона Брендан е казал, че минава край огради и чува вода. Следвайки теорията, че Брендан може да се е удавил, лодки претърсват реката, която на места е дълбока 3 метра. Полицаите също така обикалят по бреговете на реката с коне и специализирана техника. Въпреки всичко обаче, не откриват нищо. След като първоначалното издирване не открива следа от Брендан, повечето екипи са разпуснати. Шериф Визецки обаче продължава да претърсва протежението на реката всеки ден в продължение на месец. След като реколтата от полетата е прибрана, през есента издирването е подновено.
Кучетата отново откриват човешка миризма в район северозападно от град Портър, който преди това не е претърсван. С настъпването на зимата, издирването отново е прекратено и продължава чак през пролета, когато снегът се разтопява. Този цикъл продължава и през 2011 година, като до тогава са претърсени 320 квадратни километра. До днес не са открити никакви следи от Брендан, нито негови вещи. Той не е страдал от психически проблеми, нито от сериозни заболявания. Всички разпитани свидетели твърдят, че макар да е консумирал алкохол в вечерта на изчезването си, той съвсем не е бил пиян. Някои смятат, че Брендан е паднал в реката и се е удавил, но това е малко вероятно, тъй като тялото му не е открито, а кучетата прихващат миризмата му отвъд реката. По време на разговора с родителите си, Брендан е звучал нормално и според майка му не е бил паникьосан, нито е изглеждало да изпитва някакви проблеми. Семейство Суансън оставя светната лампата на верандата си всяка нощ, като символ на надежда, че Брендан ще се завърне.